Професор Ханке заяви, че налагането на санкции на Русия всъщност е рефлектирало много по-лошо върху Европа. По думите му, санкциите са се оказали самоубийствен акт за европейските икономики. Санкциите срещу Русия всъщност са самоубийствен акт за европейските икономики. Европа наложи санкции на Русия и тези санкции я засегнаха, но удариха много по-лошо европейските икономики. Щетите за Европа са драматични. Когато има война в Европа, доларът винаги поскъпва. Санкциите срещу Русия са причината да падне правителството в България. Имаше избори във Франция и президента Макрон претърпя тежка загуба. В момента Макрон е слаб. Шолц в Германия е много слаб. Наложените санкции се превърнаха в политическо гробище. Това, което Европа трябва да направи, е да спре войната незабавно чрез дипломация. Това е начинът. Санкциите са глупави, те не работят. Никога не са работили. Те няма да доведат до промяна на поведението на Русия. Решението на България да застане твърдо зад санкциите беше глупаво. България трябваше да остане неутрална. Аз бих държал спестяванията си в левове. Заради слабото евро, лихвите на влогове в левове ще са по-високи, отколкото ако спестяванията са в евро.